Снощи бяха раздадени годишните модни награди Златна игла 2017 на Академията за мода. По традиция, жури от 30-те най-авторитетни модни журналисти у нас с председател професор Любомир Стойков определи победителите. Кои са отличниците на модната сцена в България? Вижте в репортажа на Андрея Драганова. Гала вечерта започна с атрактивен ревю спектакъл, в който водещи български дизайнери и модни къщи показаха най-новите си творения. Престижният приз беше връчен в 6 категории. Дизайнер на годината стана Мариела Гемишева, а най-добър млад дизайнер Миглена Петкова. Компетентната публика знае, че края на 90-те аз печелих 2 златни игли, но тогава бяха в категория авангардна и експериментална мода. Годините бяха такива, разбира се. Тази златна игла за дизайнер на годината естествено ме кара да се чувствам много добре и съм много благодарна на Академията за мода за вниманието към моята работа. Днес мога да кажа смело, че сбъднаха една своя мечта. Дългоочаквана, с много труд и препятствия, но реализирана. Отличието за модна къща на годината грабна Миглена Каканашева. Алина Манова и Георги Андинов станаха моден гримьор и моден фотограф на 2017-та. За първи път Академията за мода присъжда и златна игла за модна иновация. Наградата спечели Мерлин Арно за своето нестандартно решение да използва в официалните си модели пера на птици от техния линещ период. Аз обикалям фермите в цяла България и те съответно ми събират перата, които са опадали през годината. И съответно е много трудно, специално за моя начин на изготвяне на тоалети. За мен е огромно удоволствие и голяма чест да бъда в семейството на призьорите на Златна игла. Всеки един млад дизайнер се стреми към тази награда. Ние гледаме на модата тъкмо като на една необикновена, безалтернативна комуникация, заредена с много естетика, с много красота. Така че журналистическата награда Златна игла всъщност цели именно това. По-голяма активност, по-голяма публичност на произведенията на българските модни творци, които наистина са много талантливи.